Той и дядо Палеш бяха капитан в него. Имаше такова. И дядо Палеш кой е? Дядо Палеш е бащата на чудо, така ли? Не, не. Не, кой? Дядо Палеш, той си, ей, там у нея белата къща и да се вижда тук. А бащата на Чудомир как се казва? Дял Тодор. Дял Тодор. Ти помниш ли го него? А? Помниш ли го него? Дял Тодор, не го помниш. На Чудомир баща му. Кой? На Чудомир баща му се казва Дял Тодор, така ли? Не, не знам. А, не го знаеш как се казва? Не, И то от тук са се изселили в Казанлък. Брат му тук имаше воденица и там. Да. И там, де ти казвам, беше изфрълен камиона с дървата. Беше справа тъйка отгоре, тваря го там. Пак другите двама човека с водата тук надолу, там долу има един такъв грамаден орех. Имаш и се уви заклонят. Заклонят и се качия и спася. А Чудомир сега има ли наследници? А? Има ли наследници Чудомир? Някои, които са живи не мога от родата да му? Не мога да ти кажа нищо. Сигурно там в тази къща, дето ти разправям до гимназията в Казанлък, къща не е затворна, има момчета, питай баба Сова, тя дърта, тя ще каже.